Кацнал брмбар на трнка, па захванал да дрнка, дочула го мушица, се спремрела душица. Слуша, слуша, пролете, бујно хоро заврте, видели ги комари, се ердени, се стари. Погледаха играта, хареса и мухата, пусти стари ердени, се кому се прижени. Кога слънце залезе, кавга страшна излезе, затрештеха колове, зазвантеха ножове. Уплаши се мухата, па избега в гората, а комари вилнеят, бой се бият, кръвлеят. И никой се не сети, как паякът се вести, танка мрежа долови, до един ги излови.